Атома Ферари 308 GTS от 1978 задвижвано от 2,9 литров бензинов V8 явно се ползва и в момента, защото на стъклото виждаме винетка от тази година. Млечно-белият автомобил до Ферарито е също много атрактивен. 851 Auburn Supercharged от 1935. Той не само изглежда внушително. Неговият 8-цилиндров редови бензинов двигател, оборудван с центробежен компресор Cummins, е осигурявал максимална мощност 150 конски сили. Скоростната кутия е тристепенна механична, а на задния мост има двустепенен диференциал за движение в града или по междуградските пътища. Тук вече откриваме отлично реставрирани автомобили от края на 19 и началото на 20 век. Този Ford Pilot от 1903, който се оказа, че е първият автомобил в Сърбия, има дволитров петролен двигател с майващата за тогава мощност 12 конски сили. Скоростната кутия е двустепенна, максималната скорост 40 км в час. Зад него е скрит най-стария автомобил в колекцията, триколката Маро Кардон от 1897, задвижвана от едноцилиндров двигател де Дион Бутон с работен обем 137 кубика. Максималната мощност от една конска сила и половина е позволявала движение с невъобразимата за онова време скорост от 30 км в час. Този френски Шерон от 1908 има огромен 4-цилиндров двигател с работен обем 3,7 литра с мощност едва 28 конски сили. Максималната скорост е 60 км в час, а едно от най-интересните неща по него е задвижването с жило клаксон. Звукът се издава от ламаринен език в устата на змия. Citroen B10 от 1925 година има 4-цилиндров 1,3 литров двигател с мощност 18 конски сили. Максималната скорост е 75 км в час. 4-цилиндровият 1,7 литров двигател на Шкода 430 от 1929 година с мощност 30 конски сили е осигурявал максимална скорост 80 км в час. Ланча Ламда Торпедо от 1926 година има 2,1 литров 4-цилиндров V-образен двигател с мощност 50 конски сили и е имала максимална скорост 115 км в час. А това вече е отлично реставриран Ford T от 1925 година, наричан Гален от Теникината Лизи. Първият автомобил, сглобяван на конвейер, има 4-цилиндров 2,9 литров двигател с мощност 20 конски сили, които са били достатъчни за достигане на скорост от 50 км в час. Чешки автомобил от началото на 30-те години на миналия век – Aero Type 10. Задвижван от двуцилиндров двигател с работен обем 500 кубика и мощност 10 конски сили. Максималната скорост на движение е била 70 км в час. Още един Aero, но от 1940, модел 50 Содомка. Двигателят е двутактов, 4-цилиндров с мощност 50 конски сили. Максималната скорост е била 125 км в час.